Давайте, аз снимам. Ще скача ли някой? Аре да метнем нея. Като гледам тя готова. Много близо го песи, ще пиеш пак го дама. Само не е давете, защото ще е болно удар. Да, това значи. Каза ко? Ко каза ко? Аре, умри бе! Това с думи само можеш да го направиш, с друго не можеш. С думи можеш да го отдавиш, с друго не можеш. Какво правим се? Аре, кой ще каже? Кой те пита? Аз съм под хлъзда. Изправи се на рамената ни повече. Да. Скапа. Се си. Дай по-на частен. Късчи е време това не визирам камерата. Падай, че няма, той не може да диша вече. Аре, на 3. Мръдни се оттам, мръдни се оттам. Не мога! Я към мене, верно, Гриша, скочи към мене. Това беше. Това. Добре, бе. Много си здрава. Може ли да ходиш на ръце? Не, много ми мек. Мек ти е кръста. Мек ми, аз способна не мога да си пипна докато снимам. Ай, стига, бе. Тук има течение и дърпа. Аз мисля, че трябва да мога и назад и чекам. Имаш ти палки, да? Ще палки, медузи. После, що съм си взел неопрена. Каква си русалка? Да, бута много. Каква си грация. Тия годинки гимнастика.